Преглеждайки календара, виждаме, че зимата вече си е отишла. По сергиите се появяват все повече свежи салати, репички, пресен лук и чесън и така нататък. Хващаме се за зелено след един период, през който традиционно поемаме повече меса и мазнини. Думата мазнини предизвиква у някои хора, отдали се на здравословното хранене, направо болки в стомаха. От десетилетия ни се набива в главите, че мазнините са вредни, ще ни разболеят и ще ни вкарат преждевременно в гроба. Това може и да е така, но зависи разбира се от количествата. Слава Богу, напоследък истерията по диетите без никакви мазнини започна да отмира и шеф-готвачите и любителите на добрата храна отново преоткриват маслото, свинската мас, сланината и мазните сирена. Защото мазнините са златото в кухнята, редом с растителните, животинските от край време са част от менюто ни и то не само по нашите ширини, а по цял свят, във всички култури. Без мазнини почти нито едно ястие няма да е вкусно и въпреки това те имат лоша слава. Но как се случи така, че богатото на мазнини авокадо днес се смята за супер храна, а при вида на животинска мас хората бърчат нос? В средата на миналия век в Штатите зачестяват сърдечно-съдовите заболявания. Много скоро учени отвъд океана намират обяснението за този феномен. Наситените мазнини от животински происход. И макар, че някои специалисти още тогава изказват съмнения и посочват друг виновник за харта, предръсъдъците да се задълбочават и разпространяват из цял свят. Стига се до там, американското правителство официално да предупреждава гражданите, че животинските мазнини са опасни. Диетите без масло и мас излизат на мода, свинското джоланче се превръща едва ли не в обиец, а по магазините се появяват купища нискомаслени продукти. Индустрията не чака и пуска на пазара тигани и тенджери с специално покритие, позволяващо да готвим без мазнини. Да си закръглен стана неприемливо и кльоштавите манекенки превзеха модните подиуми. Междувременно науката стигна обаче до нови прозрения. За затластяването и сърдечните заболявания на голяма част от населението в развитите страни са виновни най-вече за харта, бъглехидратите и така наречените трансмазнини, каквито намираме в маргарините, например. Това доведе и до реабилитация на животинските мазнини и растителните масла, като зехтин и слънчогледово олио. Човешкият организъм не може без мазнини. Само с тяхна помощ. Той преработва калция и витамините, извлича полезното от бълтачините. Хормоните в тялото ни се управляват от мазнини. Имунната ни система също се нуждае от тях. Освен всичко друго, мазнините са и носители на ароматите и вкусовете в храната. Лека по лека този позабравен факт се завръща и сред любителите на добрата кухня, както си личи и от все по-голямото международно търсене на краве масло, за което доскоро с аплом се твърдеше, че е сред най-вредните съставки на менюто. Погледнете Франция, например. Страната и до сега има най-голямата консумация на масло на глава от населението. Прочутата френска кухня е изградена върху масло и сметана. Своя ренесанс преживяват и други животински мазнини, които намираме в патешкото магре, хрупкавата кожичка на споменатото вече свинско джоланче или в говеждите стекове. Напоследък в Испания за голям деликатес се смята месото от галисийски крави, прекарали повече от 15 години на открито. Жълтеникавите нишки мазнини, които обгръщат мускулните влакна при тези животни, развиват невероятен орехов аромат при готвене и правят месото толкова крехко, че се топи в остата. Върхът на сладоледа обаче са японските вагио говеда, чието месо е направо пропито с мазнини. Всеки, който го опитал, ще потвърди, че няма друго говеждо, което да се мери с него. Завръщането на по-мазните храни се наблюдава и у нас. Вижте само колко много малки производители на млечни продукти излязоха на пазара. Те правят своите сирена и кашкавали по традиционни рецепти и не се занимават с нискомаслени продукти. Маслото им е златисто, както беше едно време, а млякото е гъсто и се лее като олио. Храната, освен че прави борбата, трябва да носи и наслада. Дали ще ни разболее, зависи единствено от количеството. Както при всичко друго в този живот, важна е мярката. Ако се храним балансирано, от всичко по-малко, не само няма да легнем болни, а ще сме по-щастливи. Нашите баби и дядовци и поколенията преди тях са го практикували хилядолетия наред. Така че не се хващайте на поредната мода, а си препечете една филийка, намъжете я с масло и поръсете малко сол и червен пипер. Няма да ви убие, но ще върне усмивката в живота ви.